Здравейте, аз съм Деси. А пък аз съм аз, Тони. И днес ще ви говорим за... Всъщност нямаме за какво говорим. Това е свободна тема. Защото никой не можа да ми даде идея за следващия ми клип. Нито Тонито, нито Памела, която е нашия Сценарист, продуцент, преводач, режисьор оператор. и всичко останало. Тя е мултифункционална. Знае 5 езика и е много яка. Ама е крим зад камерата, защото е съместива. Не, ще го изплаша просто. Днес ще говорим за плажа и как Тонито и Памела ходиха на плаж да гледат яки батовци, докато аз бях на тренировка и се почах и бягах и не знам още какво и се мъчих, докато те се разлеваха гъза по плажа. Имам хубав задник. Което между другото... Дебела съм, но задника ми е слаб. Между другото наистина задника е слаб, колко е странно да звучи. Гейски са. Дай обайо! Колко пакета имаше? Имаме 3 между другото. Това е почти празния. Изцяло Той ще го снима. Чакай, годинката. Ето я! Минава! Говориш сам. Да, чакай! Аз също нямам шкембе. Няма да се скрием зад нашия фон. Мале, извинявай! Свинявай. Добре, ще пробвам с гъза. Това е нашото Тони. Минава. Чао!